Натали, радвам се, че си тук. И на мен ми е много приятно. И знам, че идваш с полезни съвети. Всички сме затворени вкъщи. Ние точно не съвсем ден, но повечето хора писва им да стоят вкъщи, да не могат да отидат на заведение, да се видят с приятели. Подготвил си съвети за това как да ни е приятно и разнообразно и вкъщи. Да, да, да. Всички мислят, че сме наясно с това, че една палитра от емоции на яд, бесилие, гняв и още какви ли не, скука също така, се случват, докато сме затворени между четирите стени в дома ни. Затова днес съм подбрала именно такива теми, които да внесат малко разнообразие в ежедневието ни. Няма да губим време, защото имаме много неща, които трябва да показваме. Да започваме. Започваме от една много елементарна и лесна идея, която обаче ще събуди социалния живот в дома ни. Независимо дали сме само така с двойка и сме в някакво партньорство или пък сме едно голямо, хубаво семейство с дечица. Това, което можем да направим е да си изберем един ден от седмицата и да си кажем това е нашия ден. Нашата вечер, в която да си правим някакви тематични тип партита или пък вечери. Има много идеи за това как може да се случи в домашни условия с подръчни материали. Естествено, най-приказната и най-простата идейка е това да си направим една киновечер. И ние постоянно си правим киновечери. Да, но искаме да бъде много специална киновечер и да се знае това, което предварително исках да кажа, е, че всяка сряда вечер, да речем, си установяваме, че ще правим някаква различна тема, по която да се движим цялото семейство. Добре. Съответно, възглавниците на земята. Слагаме си ни хубави пуканки си напукваме. Дали ще бъде с масло, дали ще бъде карамелизирани пуканки с бомбони. Ето Никола може да направи тук най-различни рецепти, да ни покаже в някои от следващите издания. Пускаме си филм, слагаме си очилата и се наслаждаваме, но трябва цялото това нещо да бъде много, как да кажа, концентрирано. Жорка, на филма се наслаждаваш. Това... На филма, разбрали? Да, да. Така, друга идея, която можем да приложим на следващата. Сладко е това, добре, но... се намятаме на земята. Пижамките, разположени удобно, без различна силата. Пижамките, представям си да кажа, Стефане, сложи си пижамката, ще ме заколи преди сме стигнали до земята. Пижамката! Той дори няма, може ли по халат? Може, може и без халат, може, както му е удобно на човека. Следваща идея. Ето тук са се разположили нашите прекрасни панелисти за един пикник в хола. Опъваме си одеялци. Правим си сандвичи. Тук в случая, нали, малко по-елегантно, елегантен пикник, доколкото разбрах, има просеко в тези чашки. Ами, нашите хора са елегантни. Но... Опъваме си и палатка. Предполага се, че това нещо се случва вечерно време. Сега, който както иска, може да разбира идеята чакай, с... Чакай, че Гери се поляе. Лав палатката да те преоблека, мило мое. Ако говори някакви неща за палатки, това, да разбира се, е абсолютно възможен сценарий за една млада така двойка. Да, личи ли си моето палатката? Аз мислех за унази говорих там. Но това, което ние можем да направим с дечица, особено ако сме, влизаме в палатката, пускаме си едни фенерчета, взимаме книжки, започваме да четем приказки и се случва точно като на излет. Много симпатично, много, бих казал, много приятно за дечицата. Следваща идея. Добре. Можем да си направим една мексиканска вечеря. Да си разположим някакви много цветни неща върху масата, да декорираме, да сложим само мексикански цветни блюда. Цветни неща виждам аз само мексикански шапки, едни които... Едни сомбреро, да. Разбира да, се. Едни сомбреро. За теб, за мен. Еми за теб, за мен, и за който двете, да. И за двете, другите като сте сме мексиканци. Другите ядат и пият с сомбреро. Може като Фрида Кало да си сложим едни цветни венци, да си направим, да си пуснем мексиканска музика, да си направим пинята, която е с бомбони. За децата това ще бъде страшен кеф. Изобщо варианти всякакви. Значи от тук варианти за мен са децата. Децата много хубаво ти като млада майка, всичко ти се върти около децата. Не, задължително. Защо на мексиканската да вечер да имаме пинята, нищо за текила не казваш. И текила може. А, съгласна добре. Съм. Аз виждаш ли сега в ролята си на майка за текилата тотално изключвам. Как разбираш ти мексиканската вечер без текила? Въобще и аз. Така, другата ни вечер, ето тук можем да се обърнем към следващите ни панелисти, които са на една прекрасна официална вечеря, защото на всички ни е писнало от пижами, от домашните дрехи, айде една кино вечер да си направим, но съвсем по-различно е да сложим официалния туалет, да си сложим червеното червило. Само виж, Криси, как е облечена. Юли, официална вечер, червено вино. Изпей нещо. Ема...
И така, това, което бихме могли да направим в случая с нашата елегантна вечеря, е не просто да си седнем като на ресторант, но защото със сигурност малко или много ни е така доскучало от компанията на половинката, да си направим така модерните напоследък онлайн срещи. Пускаме си таблета, телефона, разбираме се с някоя друга двойка, да си направим една среща. Те в пикника в палатката, ние на официална вечеря. Всички трябва да са тематично облечени. И дзън-дзън, чин-чин. И съответно по този начин да си направим така нещо малко по-разнообразно, защото факт е, че в домашни условия, колкото и да обичаме партньора си, понякога ни доскучава и идват и други емоции. Добре, съсетовете. Именно... А, не, тя не гледа, нали сега, че... Не, слава Богу. Добре, именно когато не случи на сет без алкохол, ма какво да направим след това? Не, сериозно. Дай на там сетовете, видяхме много хубаво. Когато обаче ни доскучае от половинката ни, защото със сигурност разговорите покрай работата, децата и какво ще ядем до вечера са безобразно скучни за всички ни. Сигурна съм, че зрителите вече така много добре ме разбират какво имам предвид. Можем да си направим съвсем в домашни условия с подръчни материали, с цветни листя. И половинката на него. С цветни листя малко трудно ще ни стане. Какво да направиш? Ще си направим карти за разговори. Специални карти, които да повдигат различни интересни теми за разговор, които обаче да не са конвенционалното, ама кой ти е любимия цвят, ама кой ти е любимия филм, а разговори, така въпроси, които да предизвикат малко повече въпросителни около това, така да се позамислим и не само да открием нещо любопитно в отсрещния човек, но много често си изненадваш и самата ти като отговориш на един такъв въпрос, който е малко по-нетрадиционен. Подготвила съм различни карти, ето сега можем тук с двама панелисти да го изиграем. Тъмън след това ще дадем и допълнително. Не, остави панелистите. Кажи ми какво се прави. Обикновено се правят няколко различни категории. Кариера, любов, лични, семейство. Под семейство имам предвид корени. И в най-различни така цветове си правим картите. Съответно от... Теглиш карта и отговаряш. Да. Ние сме подготвили тук въпроси и аз мога сега директно да задада на нашите панелисти. Защо не могат ли да си изтеглят? Ако искат да изтеглят, но може би за да спазваме така социално, можем ние да им изтеглим. Както ти кажеш. Кажи, ако няма подходящи за тях, ще ти дам ти да им изтеглиш. Има, те да си изтеглят, което преценят тогава. Това не е формула за бутилка текила. Какво ти се падна? Ако не харесваш мене. Не. Какво мислиш за твърдението, сексът не е най-важното в една връзка? А, от кога искам да те питам? И аз да чуя. По-скоро е също толкова важно, колкото и някакви други неща. Няма сега да кажа. Няма сега да кажа, всичко ще си кажеш. Всичко. Да кажем, че това е нали, най-примерно, ако някаква изроти се държи много зле с теб, обаче сексът е супер. Не, супер, всичко искам наред. Искам да се прибера вкъщи. Не е окей, в такъв смисъл. Искам, като се прибера вкъщи, не само това да ни свързва, разбираш? Искам някой разговор да ме питаш как ме минал деня. Я виж ти въпрос, ето питате сега нещо. Дай си въпроса, Георги. Ако не ти харесва, давам друг жорк. Къде се чувстваш у дома? В квартал Гоце Делчев, че там живея. Не знам. Добре. Я ти като си толкова... Добре, я да видим сега. Какъв щеше да е живота ти, ако се беше венчала за ученическата си любов? А, сега. Скучен. Чак скучен. Да не... Не знам, така си го представя. Така заради мъжа ти кажи поне да е. Чак скучен, щеш да е много вълнуваш. Повече от сегашния. Не, със сигурност не би бил вълнуваш колкото сегашния, но кой знае. Между другото, странно нещо е съдбата. Никога не знаеш какво може да ти донесе. Сигурно щеше да е... Ако живота е в мои ръце, както би следвал всеки един човек от нас, така живота да е в негови ръце, щеше да бъде вълнуващ. Поне на това се надявам. Добре, но има още много различни въпроси. Търпиш ли на критика в работата може да си? Може да обогатява, изобщо да разнообразява по всякакъв възможен начин. За разнообразие можем да използваме времето си, което иначе прекарваме или в заведение с приятели, или пък в пътуване за прибиране от работа. Сега като си седим в къщи, цялото време, което така ни се случва, можем да отделяме и за това да се подобрим.
да придобием нови умения, нови квалификации. Сега в момента ни предстои, за жалост, има може много би... онлайн курсове сега, знам, да. Да, много най-различни. Трябва да бъдем изключително гъвкави, ако искаме да се справим в това много динамично и много различно време. Но можем да подобряваме не само езиковите си умения, но и това да, да речем, да придобием някакво ново хоби, което да ни кара да се чувстваме така по-развълнувани от всичко, което ни се случва. Можем да открием в интернет най-различни видеоуроци за това как да се научим да плетем, например, с ръце, или как да се научим да рисуваме. Така популярните курсове и уроци за рисуване с вино вече се пренасят и в, бих казала, домашна среда. Съвсем, съвсем елементарни боички и едни платна или пък нали с хартия и съответния видеоурок може да ни помогне изключително много в това начинание. Разбира се... Бе, колко оригинални решения сега, предлага. Ами той човек знае какво следва. Разбира се, можем да започнем и малко по-динамично така. Да започнем да се учим на танци, най-различни. Танци? И танци. В интернет има толкова различни туториали, така наречените видеоуроци, че това, което можем да направим съответно, е и да се научим да танцуваме ча-ча. Този танц мисля, че всички го знаем. Но ето сега може. Прави се на маймуна. Чакай сега, ча-ча. Покажи основни стъпки, моля. Айде, дай с тебе. Едно, две, ча-ча-ча. Нали така беше? Ча-ча-ча. Да, айде, добре. Почвам с ляв крак. Едно, две, ча-ча-ча. Ама я по-бързо. Айде се правим. Три, пет. Раз, два, оп, ха. Оп. Добре. Сега ще влезем в реклама. Така. Хоп. Браво, Петаре. И започваме. Това, което ме научи. Юлик, какво там ни седиш и гледаш тук? Ще го танцувам и аз малко. Така и така, протекото го имаме. Знам какво да правя с ръката. И по този начин се спокойно. Отвътре, отвътре. Да дойде ритъм отвътре. И както казва Фредо Торес, ханшата, ханшата е много важна. Ханшата, ча-ча-ча. Само. Юка. Ето, Анди вече се развихря също. Това е. Аз съм във вихара. По-ча-ча-ча. Сядайте, сядайте. Аз съм във вихара. Сядайте. Само при Дарго има някакво дуенде, докато танцувам. И леко уловимо. Чакай, ще използвам от петък, съм научил нова дума. Има много флоу. Флоу? И за финал, ако нищо от това не проработи, въпреки че виждате как една музика само може по някакъв начин да ни ентусиазира, да ни повдигне настроението, заедно с една чаша просеко ли беше, колеги? Какво беше сега? Просеко, да си го помечтаем, вино, текила, каквато. И ние да си го помечтаем от вашия пикник. Това, което можем да направим, ето сега таблото ни ще влезе, ще разкажа за една много приятна японска техника, на която съвсем случайно попаднах. Добре, ето така тук на табло. Ни, съм направила една ръчичка, опитах се да бъде много красива, не ми се получи съвсем, но идеята е ясна. Това, което можем да направим, е да поемем дълбоко въздух и според японците всеки един от пръстите ни... всеки един от пръстите ни отговаря за различно наше настроение и бихме могли да му влияем. Хващаме пръст спрямо това в какво настроение сме. Дали имаме някакви притеснения, дали се страхуваме, дали сме гневни, дали изпитваме тъга или се чувстваме безсилни в ситуация. Хващаме съответния пръст, поемаме дълбоко въздух, фокусираме се и задържаме, докато не усетим, че така съзнанието ни се успокоява. Благодаря ти, Натали! Успокойте се и се забавлявайте вкъщи! Приключва скоро тая идиотия с коронавируса. За много, дай